Много хора, които работят на свободна практика или имат собствен бизнес, се чувстват недооценени от клиентите си. Затова може да има много причини и моят опит е, че най-дълбоките причини са вътре в нас. Това е как ние допринасяме за тази ситуация, как ние я предизвикваме. И това са всъщност причините, единствените причини, с които ние можем да работим, върху които можем да въздействаме. Това е единственото място, където можем да променим нещо. И те могат да са най-различни. Много често това се оказва семейен проблем. Тоест, това, което ние преживяваме в нашия личен живот, е симптом на цялата семейна система. Възможно е, въпреки че ние твърдим и имаме едно вярване, че заслужаваме повече, в същото време да имаме една несъзнателна част в нас, която казва не, ти не заслужаваш толкова много. Това може да не е свързано конкретно с това, което правим, с услугите, които предлагаме или продуктите, които предлагаме. Може да е свързано лично с нас. Да имаме някакво съмнение в нашата собствена стойност. И тогава как може да твърдим, че това, което предлагаме, има стойност? Или може да има някаква друга причина, някакво заплитане в семейната история, поради което ние не си позволяваме да получим нещо повече. Ако чувствате, че това е ваша тема и имате нужда от помощ, свържете се с мен.